Здравейте на всички! В днешното видео ще ви разкажа как протичат интервютата с американския работодател, какво представлява спонсора и колко ви е необходим английски език, за да заминете за щатите. Колкото по-рано се запишете за бригада, толкова по-добре за вас, понеже имате по-голям избор между локации и работни позиции. Вие сами може да изберете щата, града, ресторанта или хотела и позицията, на която да работите, според това какви оферти предлага всяка една от агенциите. Преди да започнете да си търсите работна оферта, е добре да се запознаете с всички позиции, на които работят J1 студентите в Америка. На следващите снимки може да се запознаете с всяка една от позициите и да придобиете представа. Всеки работодател избира сам как да направи интервютата си. Някои от интервютата са наживо в София, като идва самия работодател от Америка и интервюира всеки един студент, който иска да работи при него. На по-големите локации, някои ресторанта или хотела наемат един човек, който упълномощават да наеме студенти за техните обекти. Някои от работодателите избират да проведат своите интервюта по Skype, като ние им предоставяме вашето Skype име и в уговорен предварително час те ви се обаждат и ви интервюират по Skype, като вие може да проведете това интервю от вашия дом. Някои работодатели не желаят да правят интервюта на живо или по Skype и им е необходима само CV бланка, която ние ви изпращаме и вие я попълвате по наш образец, след което я изпращаме на работодателя и на база вашия опит той ви наема. След като преминете някои от тези интервюта и сте одобрени за работата, получавате работна оферта, на която работна оферта пише вашата позиция, часовете, които ще ви предоставят, както и какво ще е заплащането ви. Ако вие сте доволни с това, което пише на нея, я подписвате и ние я връщаме обратно към работодателя. След като изпратим обратно работната оферта, вече подписана от вас, работодателя я изпраща на спонсора. Спонсора не е като в България, някой, който ви дава пари или нещо такова. В Америка спонсора е организация, която отговаря за вас през вашето лято в Америка. Понеже тази организация отговаря за вас, докато сте в щатите, те предварително проверяват работодателя, като всеки един работодател работи с различен спонсор. Спонсорът е организация, която изработва вашето работно разрешително. Работното разрешително е един от най-важните ви документи, понеже без него не може да се явите на интервю за виза, както и след това не може да влезете в щатите. За този документ се чака най-дълго време, понеже той трябва да пристигне физически от Америка. След като спонсора го издаде, го изпращат към България. Самия оригинален лист, който е подписан в Америка, пристига тук в България. Работното разрешително е един от най-важните ви документи, понеже без него не може да се явите на интервю за виза, както и след това не може да влезете в щатите. След като пристигне работното ви разрешително в България, вие вече може да се явите на визово интервю. Друго важно нещо, което трябва да знаете за вашия спонсор, е, че това е организацията, която гарантира пред властите в Америка, че вие заминавате като не емигранти през лятото, да работите, да пътувате и след което да се върнете обратно в България. Като за целта, вие всеки месец, в края на месеца, те ви изпращат един имейл или съобщение, като трябва да влезете в сайта на вашия спонсор, всеки един спонсор си има собствен сайт и всеки месец вие трябва да влезете в този сайт през вашето потребителско име и парола, и да отбележите какво сте правили през този месец. Има няколко кратки въпроса, които са от типа как се чувствате, доволни ли сте от работата си, какво сте направили през този месец, т.е. дали сте посетили някакви интересни забележителности, дали сте се запознали с някакви различни хора, като трябва в рамките на едно-две изречения да ги опишете. Много е важно да не изпускате да правите своя чек-ин всеки месец, понеже за следващата година, ако решите пак да заминавате за щатите, може да имате проблем със самия спонсор. Както и ако изтървете някой от въпросите monthly check-ини, може да ви прекратят програмата. Спонсор е организацията, която по всяко едно време, ако не спазвате правилата, понеже всеки спонсор има своите правила,
както на самата програма, така и собствените правила на организацията. Ако не ги спазвате, те по всяко едно време може да ви прекратят програмата, да ви прекратят визата и да трябва да се върнете обратно в България. Без значение какво е нивото ви на английски език, е добре да се подготвите предварително вкъщи преди интервюто. За тази цел ще ви покажа някои от въпросите, които най-често се задават на интервютата. Може да си ги прегледате преди самото интервю и да си намислите някакви отговори, за да ви е по-лесно, когато ви ги зададат. Без значение дали интервюто ви е наживо или по Skype, ви е необходимо да се подготвите доста добре за него. Като след като го направите, е добре да посетите някой от офисите на Cool Travel и да направите едно пробно интервю. Като така ще придобиете реална представа как протича самото интервю. Много от вас ми зададоха въпроса дали е необходим английски език. Аз мога да ви кажа от първо лице дали е необходим, понеже миналата година, когато заминавах за първи път за щатите, нивото ми на английски беше, меко казано, ужасно. Много от вас ми зададоха въпроса дали ни е необходим английски език, за да заминем за Америка. Миналата година, когато аз заминавах за първи път, не знаех изобщо английски език. Единственото, което знаех, е да си кажа името. Но все пак това не ме спря и доста се постарах и успях да замина. Много хора ми казваха, как ще заминеш, ти не знаеш нищо, не знаеш нито една дума на английски. Там говорят всички на английски, как ще се оправиш, как ще си вземеш интервюто с работодателя, как ще вземеш визата. Това са доста въпроси, на които трябва да отговаряш, трябва да си говориш с тези хора, как ще го направиш, как ще стане. Въпросите, които качих по-рано в клипа, си ги бях подготвил предварително. Понеже не можех сам да си ги преведа, още по-малко пък да им измисля отговори, бях изпратил всички тези въпроси на мои приятели, които знаят английски. Те ми ги преведаха какво точно означават на български, аз измислих отговорите на български и отново им ги изпратих да ми ги преведат на английски. След което си ги подредих на няколко листа, въпрос на английски, какво означава на български самия въпрос, отговор на английски и какво означава и отговора. Научих всеки един от въпросите, доста време се подготвях наистина за интервюто, но общо взето на всяко едно от интервютата се задават такива въпроси и ако сте добре подготвени, няма да има проблем. Миналата година, преди да замина, се бях спрял на локацията Масачузетс и конкретно за града Провинстаун. Доста мои приятели бяха ходили там, бях чувал много добри отзиви и исках да замина точно за това място. Бях се подготвил предварително доста добре, всичките ми документи бяха изрядни, но когато се явих на интервюто, интервюиращия ме попита няколко въпроса, всичко, което ми зададе, го знаех предварително, понеже го бях научил, отговорих си всичко както трябва, но след това, понеже CV-то ми беше така доста обилно, имаше доста работни позиции, на които съм работил преди, той ми зададе някакъв страничен въпрос, на който съответно не успях да отговоря и така откри, че не знам английски език, попита ми още няколко неща. Аз въобще не разбрах какво ме пита и не ме не е за това място. Но това не ме отказа, разгледах други оферти, спрях се на друго място и отново се явих на интервю. Продължих да се подготвям по-усърдно, разгледах някои така по-странични въпроси. Все пак, наистина, не знаех нищо кой знае колко. Главно по тези въпроси се бях подготвил и на следващото интервю за Hampton Beach, New Hampshire. Всичко мина както трябва, предложиха ми оферта. Офертата, с която заминах, беше за Aloha Ice Cream, както виждате тениската. В началото, като заминах, работих на това място като продавач-консултант, обаче, още като стъпих в щатите, първите дни не разбирах абсолютно нищо какво ми говорят всички американци там. Понеже Aloha Ice Cream е семейен бизнес, който включва няколко обекта за сладолед и няколко ресторанта, ми предложиха да ме преместят в един от ресторантите и да работя в кухня. Ако имам желание, нали, да се преместя да работя в кухнята, ако не, да продължа да работя на сладолеите, просто ще правя по-малък брой часове, докато свикна с самия език. Аз избрах, че ще е по-добрия вариант да отида и да работя в кухнята. Когато се преместих в ресторанта в кухнята,
почнаха да идват малко по малко някакви поръчки, които всички бяха на английски, които отново не разбирах, но за сметка на това в кухнята имаше едно момче, което беше от България и то малко по малко започна да ми обяснява всяко едно от нещата, понеже той е бил готвач преди това, супер много си паснахме с него, той започна да ми обяснява на английски всеки един продукт, как се казва, как да подготвя всяка една от поръчките и с много желание, много труд, малко по малко започнах да научавам всяко едно от нещата. Научих зеленчуците на английски, научих самите поръчки, кое какво представлява и в рамките на една-две седмици вече се бяхме сработили доста добре, знаех всичко от менюто и се старах да разбирам колкото се може повече, да говоря с шефовете, да говоря с другите американци, които са наоколо. И така малко по малко английския ми почна да се подобрява. След като мина някъде месец-месец и половина, бях започнал да разбирам почти всичко каквото ми казват или поне по-голямата част, понеже в началото нито можех да говоря, нито пък да разбирам нещо от това, което ми казват останалите на английски. Само се смях, да не изглеждам глупаво, макар всички знаеха, че не знам нищо. Но като си в такава среда, малко по малко научаваш нещата. Както ви казах, след месец-месец и половина започнах да разбирам какво ми приказват. След още малко време вече започнах и да свързвам някакви изречения. Естествено не е напълно граматически правилно, но можех вече да водя някакъв диалог, да им кажа това, което искам, те да ме разберат и съответно и аз да разбера това, което те ми казват. И работата тръгна доста добре. Давам ви този пример със себе си, за да знаете, че няма невъзможни неща и ако имате желание, тези малки проблеми няма как да са ви пречка, просто трябва наистина доста да се постараете и всичко е възможно. Това беше всичко, което исках да ви разкажа в това видео. Ако нещо ви е станало неясно или имате допълнителни въпроси, може да ги зададете долу в коментарите, както и да ми пишете в Instagram. Има линк на Instagram ми долу в описанието, както и линкове към другите клипове, които съм правил до момента. Може да ги разгледате, старая се всяка седмица да качвам по едно видео, стъпка по стъпка как се случват нещата при да заминете за щатите, както и след това как съм си прекарал моето лято в Америка. Ще предстоят нови клипове, които да запиша, където да ви добавя нови видеа от моето лято, както и снимки, да придобиете някаква реална представа един студент как си е прекарал лятото в Америка. Чао от мен!